Уф, да му се не види. Здравей, Кълбазане. Да не те боли глава, да си с превръзка. Здрасти. Нищо ми няма. Но учителката каза, че през едното ми ухо влиза, а през другото излиза. За това. Така ще запомням всичко. Нищо не си разбрал. Това беше шега. Ела да видим дали си запомнил букви. Ние сме грижовни. Тичаме и плетем. Буква Р ми много пречи. Нека тая буква смахната да бъде в този миг премахната. Буква С ми също пречи. Буква Т ме много дразни. Както други разни. От буквара нов и чист ще късам лист по лист, всички букви мъчни. Азбука съставям своя. В нея аз оставям само интересните букви, само лесните. Буква А, че първа тя е. Буква Я, че е накрая. А сега ще хода да играя.